И общото създаваше усещането, че се бори за уреда, така да се каже, през цялото време. Опитваше се да догони уреда. Не съм сигурна дали един риск не отпадна, защото нямаше достатъчно ротации. Да, значи да. Когато няма две ротации под риск с ротации под уреда, няма да бъде зачетен риска. И също така, примерно, ако са заложени три ротации, пък тя направи 2,5, последната ротация отпада и се зачитат само две ротации. Всяка допълнителна ротация, допълнителна 10-та, съответно. Но бих искала да кажа, че двете момичета от Казахстан всъщност имат много, много добре стоят на килима като гимнастички, като основна гимнастическа с тяло работа. Така е, да. Това е Камила Фили от Съединените щати. На земята. И тук отново ще бъде наказано за лентата, даже 30, тъй като повече от метър стоеше на земята. Наистина е много важен рисунък, когато си играе с лента. Да, много е трудно, тъй като лентата е 6 метра, но се изисква подготовка и техника за това.